Здравейте и добре дошли в Маскарад. Днес ще ви покажа този вечерен по-силен грим, който аз нарекох Залеза в очите ти, на палетата, която използвам от професионалната линия на Backstage, който също се казва Sunset Залез, комбиниран с болеро устни. Аз го намирам за много красив и подходящ за всякакви поводи. Затова, ако искате да видите как да си го направите, продължете да гледате. Започвам с минимизиращ порите праймер и го разнасям по цялото лице. Продължавам с фондютен от Image и го нанасям с една от страхотните ми нови четки на Да Винчи. Разнасям го по цялото лице, като след това ще го блендирам с една малка гъбичка. В зоната на очите, на клепачите не нанасям фондютен, защото там ще нанеса основата за сенките. Сега с тази гъбичка, която преди това е навлажнена, с леки потупвания навсякъде се фиксира основата, фондютена. Фиксирам с фиксираща пудра, която е прозрачна на MAC, цялото лице, без очите. Това ще фиксира грима и ще го направи много по-траен. Разнесете хубаво навсякъде. Ползвам основа за сенки на BH Cosmetics и я разнасям с четка. Тя прави сенките много трайни. Веждите уплътнявам с сенки за очи, които са матирани. Ето това е ефекта. И сега за този грим ползвам тази палета на Backstage, всичките 4 цвята. Долната половина на клепача отцветявам до гънката плътно с светло-лилавия тон. За хайлайтер използвам от палетата бял цвят, бял перлен цвят. По този начин клепачите ми са изцяло отцветени, долната половина с бледо-лилаво, отгоре с бяло. В ключето на окото също нанасям бял хайлайтер. Сега започвам с опушването на окото. Първо с това оранжево, което в началото изглежда много ярко, с една моливообразна четка на Да Винчи под дебелата. С малки точици поставям цвета в ъгъла на окото под формата на буквата V и размазвам в гънката. Това красиво оранжево, което толкова добре изглежда и на залеза. По цялата гънка размазвам оранжевото. Толкова пъти минавам с четката, че да няма никакви резки граници. Сега с по-тъничка четка в същата форма
ще нанеса от оранжевото и по долния клепач. 2/3 от долния клепач ще бъдат покрити с леко оранжево. И това е първият тон от опушването. Отново разнасям много хубаво, така че да не се виждат никакви резки граници. Сега с тъмно лилавия цвят продължавам да опушвам външната половина от гънката и гънката на окото, отново под формата V, като разнасям тъмно лилавото до средата на гънката. Отново ще нанеса и на долния клепач от лилавото, като свързвам линията на лилавото с долния клепач. За тези сенки няма да използвам очна линия, просто ще нанасям цветовете един върху друг, докато се оформи формата на окото. Отново с хайлайтър нанасям отгоре, за да направя формата по-добра, както и в долната половина на клепача, където е отишъл повече цвят, може да изсветлите отново със светло лилавото, разбира се. Сега взимам малко черно, което всъщност ще замени очната линия, и с точици рисувам едно най-малкото V. Разнасям по долния клепач и след това с лилаво, с тъмно лилаво отново смесвам и размивам границите, така че всичко да се прелива много добре едно в друго. Отново почиствам и оформям с хайлайтър. Вече съм нанесла коректора в триъгълници под очите и на челото, както и на брадичката, и отново го фиксирам с гъбичката. За фиксираща пудра ползвам от палетата на BH този жълт тон, който фиксира и хайлайтва навсякъде, където е нужно, под очите, на челото и по брадичката. Четката, която използвам, е по принцип четка, която се използва за разнасяне и смесване, но е малко по-голяма и е чудесна за тази цел. С лилав молив подпълвам очната линия. Той е на Kiko. За спирала ползвам на Maybelline за обем. Нанесете повече пластове. Ако ви харесва, разбира се, може да си сложите и изкуствени мигли. Биха изглеждали много добре, грима е достатъчно силен. От хайлайтър сега ще ви покажа как скулптурирам лицето с тъмен тон. С специална четка на MAC и от палитрата на BH свързвам линията от ухото до устата и разнасям един тъмно кафяв тон. Разнесете много хубаво, така че да не се забелязват резки очертания. Без да се взима допълнително продукт. Също на челото и на врата. Ако сложите малко на врата си, където в момента аз слагам, той ще изглежда много по-тънък и издължен. Скулптурирам и брадичката. Точно на коста от долната страна.
За руж взимам едно лилаво, което перфектно пасва с сенките за очи, които използвам. Ружа е от една палета за руж на BH Cosmetics. Списък на всички продукти ще напиша, разбира се, в описанието на видеото. За хайлайт взимам от палетата на BH със сетния хайлайт до фиксиращата пудра и нанасям върху ружа над коста, на челото, на носа и на брадичката. Очертавам устните с водоустойчив молив от BH Cosmetics, който има един много тъмно лилав, малиново винен цвят. За да получите болеро устни, трябва да имате да бъде много тъмно, молива да бъде много тъмен и молива и червилото да бъдат два цвята, които на пръв поглед си контрастират. В случая аз съм взела тъмно лилаво и ярко червено червило. С тъмно лилавото очертавате много дебела линия по устните си, до половината. Ето аз сега ще отдебеля. До половината, като леко навътре се размазва. И след това нанасяте червилото. Червилото и молива преливат по много красив начин. Можете да изберете и други цветове. Също така аз ползвам водоустойчиво червило на Revlon. И това е крайният ефект. Надявам се да ви хареса. Надявам се да харесате видеото и да се запишете, за да можете да следите и следващите филмчета. До скоро!